Здравейте! В днешното видео искам да говорим за ваксините и защо аз реших да си направя такава. Преди 2 месеца започна да се говори да се ваксинираме тук в Кипър абсолютно всички. Аз реших, че ще се ваксинирам, защото на работа ни карат да правим рапид тест всяка седмица. Обмислих много добре плюсовете, минусите, страховете на хората. Дали аз имам страхове? Не, аз нямам никакви страхове относно ваксината. Така след дълго обмислене, аз реших да, ще си вакцинирам. Тъй като наистина да отидеш всяка седмица да ти бъркат в носа е супер гадно и понякога нямаме време да го направим това нещо. Така, обадих се на моят личен доктор и казах: госпожо, аз искам да се вакцинирам. Тя ме попита каква точно ваксина искам да сложа. Първо, нека да уточня, че тук в Кипър има 4 вида ваксини. Едната е AstraZeneca, Pfizer, Moderna и Johnson. Аз видях моите шефове, че си сложиха Pfizer. Наблюдавах ги много добре в продължение на 1 месец, дали имат някакви симптоми, дали нещо ги боли, промяна в поведението, защото нали, страховете на хората все пак. Нямаше абсолютно нищо такова. Дори те споделяха с нас състава, че е много добре да отидеш да се вакцинираш, абсолютно нищо не чувстваш. Също така аз попитах хората как се чувства спрямо другите ваксини. Значи ваксината AstraZeneca дава някакви странични ефекти, като треперене, температура, това е само първи път, като я сложиш вечерта. За Moderna нямам такава информация, за Johnson, тъй като е само една ваксина, се чувстваш уморен, отпаднал, спити се, също дава някакви странични ефекти. Затова казах, ще бъде Pfizer. Така, записах се, дадоха ми час и в понеделник ми тази седмица аз отидох и си сложих ваксината. Абсолютно нищо не усетих, стана супер бързо, няма 1 минута. Накараха ме единствено 10 минути да остана в офиса, за да може да се види дали случайно няма някаква реакция. Нямах, станах и си продължих живота както до сега. Разбира се, аз ходя всяка седмица да си правя рапид тест, защото е задължително 3 седмици след първата ваксина да си правиш тест. Сега ми назначиха втора ваксина, защото Pfizer е с 2 ваксини. Втората ваксина ще ми бъде на 19 този месец. Забравих да спомена, тук в Кипър от 1 август рапид тестовете ще се плащат. И също така вкарват закон абсолютно всеки на всеки 72 часа да си правят рапид тест, ако не са вакцинирани. Също така, в някои заведения не се допуска хора, които нямат ваксина, да влезнат. За персонала, тъй като ние работим, аз съм сервитьорка и работя в тази сфера, за персоналът е задължително да имат ваксини. Иначе ще те уволнат от работа или ти е много по-трудно да си намериш работа. Хората предпочитат да наемат персонал, който има ваксината и е по безопасно да се работи в такава среда. С всичко казано до тук, искам да ви кажа, че няма нищо страшно в това да се вакцинирате. Въобще никакви странични ефекти. Моля ви се, не се колебайте. Хубаво е да го направите. Ваксината помага, ако се разболеете, да не прекарвате тежко симптомите. Също така може и да не се разболеете, защото тя е някакъв вид предпазва по някакъв вид. Вие знаете, няма нужда да се страхувате, няма абсолютно проблеми с това. Разбира се, също така е задължително и да се консултирате с вашия личен лекар, защото аз, примерно, нямам абсолютно никакви здравни проблеми, обаче познавам хора, които имат проблем с кръвта, проблем с сърцето. Те трябва вече да се консултират с личния лекар. Дали е хубаво да се вакцинират, коя ваксина точно за тях ще е необходима и така нататък. Просто искам да ви кажа, хора, не се притеснявайте, вакцинирайте се. Няма абсолютно нищо страшно в това. Благодаря много, че гледахте това видео и приятен ден!